Тут 92-а. 91-92 година сте сме. Половината... Нали имаме почитатели на БМВ-та, бе? 12 цилиндрови, брат. От батерия, той го има също на снимка, е. На wallpaper съм с същия цвят даже. Снимам го сега. Кой няма го снимам? Сама гледам го в телефона и казах, аз го имам също в телефона и го показах. Затваряш трети път, може да е все Даме затворите на моторите. Като хегата се гледат. Те има дрънгито, той дърто, бе. Много дърто. Той колко по-стар от моето. Дърто ли? По-стар от моето. Коя година? 93-та. 92. Значи колко от моето. По-старо, ама... Давам 10 като моето за едно такова. Не, аз ако имах 12 000 лева, веднага ще ти го купувам, да. 12 бона машина. Много